Това е село Чернево. Съвсем близо е до магистрала Хемус и никак не е далече от Варна. Тук, съвсем близо до селото, е етнографски комплекс Барите, към който съм се насочил сега, съм се запътил и ще ви го покажа. Ето има и табелка за Барите. Тук все още сме в селото, но след малко ще го напуснем. Тук пътя след селото не е лош, малко по-тесничък е може би. Тук достигаме до едно място, където пътя се разклонява, има си табелка в дясно за Барите. Не е толкова добре видима, така че трябва да се внимава. И съвсем близко сме вече до комплекса. Ето го и него. Сега ще паркирам колата тук отвън, преди портала, и ще влезем да разгледаме. Ето това е официалният централен вход на Барите, на целия комплекс. Тук обаче на портата максималната височина е 2070. Затова кемперите влизат, по-високите кемпери влизат от долната порта. В къщичката тук е рецепцията за целия комплекс. Там има зоокът, детска площадка, ресторант, който след малко ще погледнем. А целта на това видео е все пак да покажем къмпинг зоната. Тя е по този път надолу. Малко след входа е страхотно игрище за спорт. Тревичка, равно и много красива къща. До красивата къща има и друга красива къща. И това езеро, което е с риба има в него. Даже се вижда една риба в момента, я виждам. Точно срещу езерото е къмпинг зоната. Дръвчета има, но все още няма достатъчно сянка. На всеки 2-3 места има по едно такова табло с достъп до електричество и вода. Теренът е фракция с тревичка, като нататък е повече трева. Тук е в този вид. Сега отиваме към санитарните възли. Те се намират ето в тази сграда, елегантно направена, облицована с дърво. Ето какво представлява един от санитарните възли. Има две туалетни. И два душа. Във втората врата води отново към същия тип санитарен възел с две туалетни, два душа и три мивки. Отвън има хладилник и две външни мивки. Санитарните възли де факто са точно до местата. Това всъщност е входа за кемпери. Той се намира в дъното на къмпинг зоната, защото на портала на Барите има арка, която е ниска, тя е под 3 метра. И оттам не всички могат да влязат. Ето и местата от тази гледна точка. Те са с гледка към езерцето, хълма. Това са къщички, които се отдават под наем. И сега ще разгледаме басейна.
и парковата зона. Тук до басейна има шах. Много интересен. Ето през тази арка се отива към басейна. Ето го и басейна. Тук до басейна има и игрище за мини-голф. Пейки, беседки, къщичките. Изобщо много красиво е направено всичко. Природа. Стигаме и до зоокът. Тук е пълно с зайци. Много сладки. Ето и от тази гледна точка. Укусена травичка. Има детски екшън парк за катерене. Ето тук също с мощчета. Ето и пак зайците. Гълъби. Палуни. Тук до тях е и също така е още една част от детската площадка. Тук е ресторанта. А сега ще отидем към етнографската част. Етнографската експозиция е разположена зад ресторанта. Представлява ето тази зона с битови неща, традиционни. Тук, доколкото знам, се правят и събития с демонстрация на различни занаяти.